всички ние наистина заслужаваме да се поздравим в днешния ден, особено след тази тежка година, както и господин Кънев каза, тежка година за правата на човека. Аз съм изключително щастлива, че на мен се падна това да връча наградата Доблест на годината. В случай, че имам възможност да избирам коя награда да връча, избирам тази. И това ми се случва, мисля, за трети път да връча точно тази награда. За мен е изключителна чест това, че ще мога да съм човека, който ще отличи заслужилите приза Доблест на годината тази година отново. Не само като член на журито, а и в съвсем лично качество, като човек и гражданин, аз изпитвам възхищение към носителите на тази награда през тази година. През цялата година те се застъпваха за правата на гражданите, отстояваха свободата на изразяване, работиха за независимостта на съдебната власт, посвещаваха време и труд на различни каузи, важни за всички нас. За мен е чест и удоволствие да връча тази годишната награда Доблест на годината на Георги Георгиев и гражданско движение Боец. Благодарност към организаторите, към журито, към хората, които ни номинираха. Поздравления за всички номинирани. Тук отбелязваме активни граждани като някаква награда. А това би трябвало да е нещо естествено, нещо нормално. Все едно да се поздравяваме и да си честитим това, че сме живи, това, че дишаме. Но в една държава, превзета от мафията, именно тази активност, тези хора, които имат куража да отстояват истината, да се борят за правата си, те са още по-ценни. И затова трябва да бъдат отбелязани. За вас, Камене, Анджи, Веси, за всички бойци. 6 години Боец вече води своята битка и минахме през целият ченгеджийски арсенал. От Цумгейт, през ДНСгейт, през всички сигнали, стотици, акции, протести, които организирахме. Платихме и тежката цена за своята активност, но има два много ценни извода, които стигнахме. Колкото и да ни е чиста каузата, колкото и да сме силни и последователни, ако не бъдем чути и не бъдем подкрепени от българското общество, нашите усилия са обречени. Затова чрез личния пример, чрез ежедневната активност, трябва да увличаме хората. Да създадем тази общност от будни граждани, да пробудим инстинктите ни, да ги научим отново, да мечтаят, да се борят, да преследват и постигат своите мечти. Това е може би най-важната ни битка. И когато гражданите си върнат вярата в собствените им сили, тогава вече няма какво да ни спре. Гражданската солидарност и истината са нашите най-силни оръжия. Солидарността, това е силата да се изправиш с риск за себе си и да се бориш, да защитаваш някой друг. Силата да отстояваш кауза до край. Тук виждам хора и поздравявам всички ви, които правят точно това. И искрено вярвам, че ние гражданите заедно с свободните медии, журналисти и независимите магистрати вътре в съдебната система ще спечелим тази битка. Битката срещу злото, което е превзело държавата ни и гражданите ще си върне държавата. Използвам и тази трибуна, за да обявя, че след това събитие Боец ще отидем във ВСС и ще внесем гражданската номинация на следовател Бойко Атанасов за независим магистрат, имаш правомощията да разследва главния прокурор. А до дни ще внесем и нашите предложения за законодателни и конституционни промени, които да направят реална реформа. Защото това, което правителството на Буда и Пеевски
обявиха, това са поредните имитации. От името на боец, здраве, сили и мъдрост желая на всички ни и бой до дупка.